Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая. Днес е сряда и е време за нашите диалози. А ето ги и тях. May I help you with something? I want to open a bank account. Do you know what kind of account you want to open? I want to open a checking account. You should also open a savings account. That would be great. To open these accounts, you will need to make a deposit of at least $50. I would actually like to deposit $300 today. Let me do that for you now. Please put $150 in each account for me. How do I order checks? You can order them right now if you'd like. That would be great. Just fill out this application. Then what? Give it about 5 to 7 business days and you should receive them in the mail. Here's my application. Thanks for your help. И отново тук в студиото. Сега да видим и за какво иде реч в днешните диалози. Темата за днес, скъпи зрители, е, че ние ще бъдем в банката. Или на английски това се казва at the bank. И там ще извършваме няколко действия, които са ни необходими, за да вложим парите си, за да ги изтегляме, за да си поръчаме чекове, които да пращаме, с които да плащаме сметки. И така, темата за днес е at the bank. Ние сме в банката. И сега да видим какво може да ни се случи в банката. Какви операции ние можем да извършваме там. Първата графика за днес. Започваме с фразите и с целият диалог, който ще преведем след мъничко. Едно по едно. One sentence at a time. Okay? По едно изречение в момента. How are things with you? Когато отидете в банката, вместо тук съм дала нарочно този път нещо по-различно от това. How are you? How are you doing? По принцип, how are things with you? How are things with you? Е нещо, което се използва в разговорната реч. Ако отидете в институция, където не ви познават, това е изречение, което може би няма да чуете в началото. Но ако сте в банка, в която вече ходите от 10 или от 5 години и хората ви познават там, и работещите, нали, и ви познават и не са ви виждали отдавна и могат да питат: Hey, it's been a long time. How are things with you? Тази фраза, по принцип, можем да използваме навсякъде с всички наши приятели, близки, колеги. Вместо да питаме How are you? How is it going? How are you doing? What's up? Нали? Питаме как са нещата при теб. Ние го имаме и абсолютно същото нещо на български. How are things with you? Само че на английски се казва как са нещата с теб, with you, а ние казваме как са нещата при теб. Предлозите, както обикновено, в много случаи ни се разминават с тези в английски. Така че запомнете. Hey babe, hey girl, hey guy, how are things with you? Okay? И да видим как са нещата при клиента. I am fine, thank you. Отговорът е такъв, какъвто сме го давали и в предишни уроци. Все едно отговаряте на How are you? How are you doing? What's going on? How is it going? How are things with you? Е отново една фраза, с която се пита какво става с теб, как са нещата при теб. И съответно отговор е I am fine, thank you. Добре, благодаря. Добре съм, благодаря.
Нали? Тук може да използвате всички други отговори, които сме давали за добре, горе-долу, окей, не толкова добре. I'm fine, thanks. And how are things with you today? Huh? Hopefully fine. И следващото вече изречение ви питат с какво могат да ви помогнат. Втората фраза е May I help you with something? Мога ли да помогна с нещо или мога ли да ви помогна с нещо? May I help you with something? Така че, ги произнесем фразичките отново. How are things with you? I am fine. Thank you. Запомнете, че отговорът добре, зле, не толкова добре идва пръв на английски, а след това идва thank you. Защото на мен какво ми се случва често? Учениците ми, защото им е по-лесно и по-лесно запомнят thank you първо, те отговарят thank you, I am fine. Но на английски, на български е благодаря, добре. И звучи еднакво добре и в двата случая. Звучи благодаря, добре, добре, благодаря. При нас звучи нормално в двата случая. Докато в английския thank you, okay, поне на мен не ми звучи, а и не съм го чувала чак изобщо съм го чувала да се употребява. Така че I am fine, отговаряте първо вашето състояние какво е и след това слагате thank you. Okay? Много често, както казвам отново, слагаме първо thank you, особено когато сме начинаещи, защото се колебаем за отговора. Но по-добре задръжте отговора, помислете за една секунда, не бързайте и тогава отговорете с I am fine, I am good, thank you отива отзад на изречението. Той отива накрая, след като сте казали как са нещата при вас. И May I help you with something? Мога ли да ви помогна с нещо? Преминаваме към следващата графика. Ами да, можете да ми помогнете с нещо и сега ще ви кажа с какво. I want to open a bank account. Искам да отворя банкова сметка. Няма да я откривам, някой ако ми се е скрил, че да го открия, ами искам да си отворя банкова сметка. I want to open a bank account. Do you know, следващото изречение, do you know what kind of account you want to open? Do you know? Знаете ли? Знаеш ли? What kind? Какъв вид сметка? What kind of account? Какъв вид сметка искате или искаш да откриете, да откриеш? What kind of account you want to open? Окей? Сега, второто ни изречение, знаете, запознахме се вече с тези изречения, които започват с въпрос и завършват на въпрос. Това е едно типично такова изречение. Запомнете го. Do you know what you want? Или do you know what kind of account you want to open? Във второто изречение няма спомагателен глагол, въпреки че е спомагателно изречение. И продължаваме нататък. Това ще е въпросът, който ще ви попитат. Какъв вид? И сега да видим какви видове банкови сметки има. I want to open a checking account. Искам да открия разплащателна сметка. Checking account означава разплащателна сметка на български, защото това е сметката, от която си плащате сметките. Това е сметката, към която са прикрепени
вашите чекове. Поне в Америка, или може би в Англия, но в тези държави ви се дават чекове, които пращате, за да си плащате сметки, или можете да плащате вместо кеш с тях. Окей? Така че, когато става въпрос за checking account, става въпрос за разплащателна сметка. I want to open a checking account. И да видим каква е следващата графика. You should also open a savings account. Ще е хубаво също да откриете и спестовна сметка. You should. Should в случая отново е препоръка. Ние казваме на български ще е хубаво за вас. Те използват should, което означава трябва, но ние го казваме, че ние го използваме като трябва, като съвет, като препоръка. Ще е хубаво също да откриете и спестовна сметка. You should also open a savings account. Спестовната сметка се казва savings account, която сметка не е директно свързана към вашите чекове или към вашата дебитна карта. Savings account се стои настрани и с нея можете единствено, или спестовна сметка, да оперирате, като отивате в банката. Докато с checking account, към checking account или разплащателната ви сметка е свързана вашата дебитна карта и вашата чекова книжка. От нея правите разплащанията. А от savings те просто стоят там на страна за черни дни или, както казват американците, for rainy days, за дъждовни дни. И така, you should also open a savings account. И аз отговарям, okay, that would be great. Да, това би било чудесно, би било прекрасно, няма проблем. А можете да откажете, те просто ви подсещат. Каква друга сметка може да откриете. Така, преминаваме към следващото изречение. To open these accounts, you will need to make a deposit of at least $50. За да откриете тези сметки, to open these accounts, you will need, трябва да депозирате поне $50. You will need to make a deposit. Тук се казва на английски. To make a deposit означава да направя депозиране, но ние на български не превеждаме правя депозиране, ние превеждаме вкарвам пари в банката или казваме депозирам пари в банката. В английски може да го чуете you will need to deposit или you will need to make a deposit. Това са два различни начина. И двата са верни. Можете да го чуете. Обаче съм дала този начин, който много често се използва, но не е толкова близък, нали, до нашия превод. Така че, ако някой ви каже make a deposit, означава да депозирате пари. Make, да направя deposit. Okay? Така че, in order to open these accounts, you will need to make a deposit of at least $50. Поне $50. Трябва. At least означава поне $50. И продължаваме следващата графика. I would actually like to deposit $300 today. Всъщност, бих искала днес да депозирам $300. Още днес да депозирам $300. Всъщност, бих искала днес да депозирам
$300. И защо е съставено това изречение по този начин? I would actually знаем, че е наречие. На български ние го слагаме в началото на изречението. В английското изречение може да бъде в началото, но тук, така както съм го сложила, е граматически правилно. I would actually like to deposit $300 today. Всъщност аз искам да депозирам днес $300. Let me do that for you, отговаря teller. Teller се казва касиер или този, който ви обслужва в банката. Let me do that for you. Сега ще го направя. Let me do that for you е начин, по който се казва да, сега ще го направя. Нека да го направя за вас. Но на английски е за вас. Това сме го взимали в този сезон. Let me do this for you. Let me do that for you. Не защото заради вас ще го направя, просто такъв си е начина на изразяване. Казва се figure of speech. Let me do that for you now. Ще го направя сега. Или нека да го направя. Please. И сега вече вие сте. Клиента казва please put $150 in each account for me. Моля, сложете, депозирайте по $150 във всяка сметка. Please put $150 in each account, което означава всяка. Each, всяка сметка. In each account for me. Разделете $300, 150 в депозитната, в спестовната и 150 в разплащателната. Each account, в всяка сметка по $150. Put означава слагам. Слагам, но понеже в случая става въпрос за депозиране, можем да го преведем и като моля, депозирайте, сложете $150 във всяка сметка. Продължаваме с следващата графика. How do I order checks? Ето сега какво може да ви се наложи в банката. Не може, ще ви се наложи да депозирате чекове. Да поръчвате, как да си поръчате чекова книжка. Те се казва се чекбук, ще видим по-нататъка. Как мога да поръчам чекове? How do I order checks? Или казваме как в това изречение може да се преведе и как поръчвам чекове. Но ние по принцип на български казваме как мога, въпреки че не го виждате в английското изречение мога, можем да го преведем и по този начин на български. How do I order checks? Как мога да поръчвам чекове? Следващото изречение. You can order them right now if you'd like. Можете да ги поръчате сега, ако желаете. You can order. Тук вече имаме can. Можем да превеждаме като можете, с глагола можем. You can order them right now if you'd like. Ако желаете. If you would like. Колко удобно, че мога веднага да ги поръчам тези чекове. That would be great. That would be great. Тази фраза използвате в много случаи, когато казвате чудесно, прекрасно, да, колко хубаво, that will be great. Okay? Много често използвана фраза. Така че, how do I order checks? You can order them right now if you'd like. That would be great. И преминаваме към следващата графика, да видим как поръчаме чекове в банката. Just fill out this application. Просто попълнете тази молба. Application може да означава и молба, по-скоро тази форма. Нали? Вие не молите за чекове. Молба е когато кандидатствате за работа, но става въпрос за една форма, и която се казва application. Okay? Тя може да е молба за работа, форма за
поръчане на чекове. Те казват application, примерно application за форма за кандидатстване, примерно за гражданство. Всичко това се казва application на английски. Fill out this application. Просто попълнете тази молба. Fill out. Попълвам. Then what? И после какво? Пита клиента. Then what? И какво се случва после, като попълня тази молба? Give it about 5 to 7 business days and you should receive them in the mail. Отнема около 5 до 7 работни дни и ще ги получите по почтата. Give it about 5 to 7 business days. You should receive them in the mail. Give it. Give it означава дайте от 5 до 7 дни. Но на мен ми беше по-ми звучеше да го преведа отнема около 5 до 7 работни дни. Business days, като ви кажат business days, означава работни дни. Okay? And you should receive them in the mail. И ще ги получите по почтата. В Америка много неща се получават по почтата. Те имат доста reliable post service. Имат почти, на които много може да се разчита. Here's my application. Thanks for your help. Ето молбата ми, ето формата поръчана, за поръчване на чековете. Благодаря за помощта. Here's my application. И преминаваме към следващата графика. Да видим. Това вече е втория диалог. What can I do for you? Какво мога да направя за вас? I would like to cancel one of my accounts. Когато искате да закриете, отворили сте 2 сметки, сега искате да закриете едната след време, защото решавате, че повече не ви трябва. И коя е думичката за закриване на банкова сметка? Cancel. I would like to cancel one of my accounts. Искам да закрия една от моите сметки. Бих желал. I would like to cancel one of my accounts. И въпросът е, има ли някакъв проблем? Какъв е проблема? Is there a problem with your account? Има ли някакъв проблем с вашата сметка? Is there a problem with your account? Има ли проблем с вашата сметка? И да видим на следващата графика дали има проблем. I only need one. Не, но имам нужда само от една. Имам нужда само от една. What about I only need one? Вижте, only къде се застава след подлога, след извършващия действието. I need only one. Не ми звучи толкова добре, колкото I only need one. One означава само една. Вече говорим за сметка, говорили сме за сметка в предишното изречение. Така че се подразбира за какво one става въпрос. What about all your money in that account? Какво ще правим с парите в тази сметка? What about? Okay? What about all your money? Какво ще правим с парите ви в онази сметка или в тази сметка? Could you please transfer that money to my remaining account? Could you please? Бихте ли прехвърлили тези пари в другата ми сметка или в сметката, която ще запазя? Remaining account е от глагола to remain, означава оставям, стоя. Remaining account е оставащата сметка. Сметката, която ще запазя. Remaining account. Така че, could you please transfer that money to my remaining account? Към сметката, бихте ли, прехвърлили трансфер, трансферирали, прехвърлили онези пари в сметката, в която остава, в която ще запазя.
И преминаваме към следващата графика. Sure, разбира се. Would you like to make a withdrawal? Вижте сега. Would you like to make a withdrawal? Withdrawal означава тегляне. Отново имаме make a withdrawal, както беше make a deposit. Would you like to make a withdrawal? Бихте ли желали да изтеглите някаква сума? Те казват да направите тегляне. Тегляне. И така може да се каже на български. To make a withdrawal. А може да се каже на английски също. Would you like to withdraw? Направо да използваме само withdraw, което означава тегляне. Но make a withdrawal означава да направите тегляне. Така че, would you like to make a withdrawal today? No, that's all for today. Не, няма нужда. Това е всичко за днес. That's all for today. Така, можете да отговорите, да кажете, нали, че това е нещото, вие сте задоволени, това е всичко за днес, от което имам нужда. That is all for today. И преминаваме към следващата графика. I'll just cancel your account right now. Веднага ще закрия сметката ви или ще закрия сметката ви веднага. I will appreciate it. I'll appreciate it. Означава благодарна съм ви, ще съм ви много благодарна. Това сме го учили като идиом. I'll appreciate it означава thank you. Защото този глагол се използва в преносния си смисъл тази фраза като благодаря. Много често ще чувате накрая, без да ви благодарят, да казват I appreciate it или I'll appreciate it. Благодаря ви. Ще го оценя. Буквално преведено означава ще го оценя. Но ние превеждаме да, много ще съм ви благодарна, благодаря ви. И това беше за този диалог и преминаваме към следващата графика. Последен диалог за днес. Да видим какво ще правим в този диалог. И отново, how may I help you? Как мога да ви помогна? Could you cancel a check for me? Този път ще анулираме, ще спираме чек. Бихте ли анулирали? Може ли да анулирате, да спрете един чек? Какво значи да анулираме, да спрем чек? Изпратили сте някъде чек, който е грешен, или сте изпратили на неправилен адрес, на неправилен човек, или някой просто е злоупотребил и е взел от вашите чекове, вие сте разбрали и си е написал чек до себе си, внимавайте много, също не си подписвайте отдолу чековете предварително и вие искате този чек да бъде спрян. Банките го правят това. Как ще го поискате това нещо? Could you cancel a check for me? И те ще ви питат what's the problem? Или what's the matter? Matter, problem, едно и също в това изречение. Понякога няма да го чуете като what is the problem, какъв е проблема, ами ще го чуете what's the matter with you? What's the problem with you? What's the matter? Това ви го давам като пример, заместител на what's the problem. И да видим какъв е проблема на следващата графика. I wrote the check out for way too much money. Написах чека за прекалено много пари. I wrote the check out. Write out. A check означава да напишете чек. I wrote the check out for way too much money. Way too much money е разговорен начин да се каже a lot of money. Way too much money. Okay? Запомнете го, ще го чувате way too much. С това ще се запознаем, може би, по-нататък. How much е за колко сте го, за колко пари. How much, за колко
I wrote the check out for $150. Написах чека за $150. Е трябвало да го напиша за по-малко. Така че, понеже времето ни приключва, когато ви се наложи да канцелирате, да спрете някакъв чек, да анулирате, отивате в банката и казвате I would like to cancel a check. Can you do that for me? Защо? Защото I wrote the check out for too much money. В нашия случай написали сте вместо за $100, сте написали чек за $150 и това е проблемът. А сега, скъпи зрители, това беше последната ни графика за днес. Да чуем още веднъж 3 диалога без субтитри. May I help you with something? I want to open a bank account. Do you know what kind of account you want to open? I want to open a checking account. You should also open a savings account. That would be great. To open these accounts, you will need to make a deposit of at least $50. I would actually like to deposit $300 today. Let me do that for you now. Please put $150 in each account for me. How do I order checks? You can order them right now if you'd like. That would be great. Just fill out this application. Then what? Give it about 5 to 7 business days and you should receive them in the mail. Here's my application. Thanks for your help. И това беше всичко от нас за днес с нашия урок в банката. Вие ни пишете на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Have a beautiful day and I'll see you tomorrow.